Здравейте! Продължаваме нататък. Минахме основните неща за терминала и сега трябва малко да си поговорим за Python, как ще си управляваме версиите на Python под различните Linux дистрибуции, в случая конкретно за Ubuntu 20.04 и всъщност какво точно ни интересуват версиите на Python и какво представлява PyEnv. Така че по средата на пътя сме, сега ще има малко борба с Python, след това ще има малко борба с виртуалните среди, малко борба с Sublime, за да съм сигурен аз, че ако някой в курса има проблем, просто ще му дам едно от тези три видеа и той съответно ще се оправи, след което се връщаме отново основно към Python и продължаваме да пишем основно код. Така, какво ще си говорим? Версии на Python, Ubuntu, версиите по подразбиране, Path, за което си говорихме в предното видео и респективно PyEnv. Така, Python. Когато говорим за версии на Python, обикновено говорим за две основни различия. Python 2 и респективно Python 3. Python съществува от доста време и има доста версии. Някъде от 91-а година е почнал да съществува като концепция, като език за програмиране. Като да речем, ако версия 2 е първата смислена версия, която може да се ползва в продъкшън, тя съществува от около 2000-та година, а версия 3 съществува някъде от около, да речем, 2008 година. И както виждате, в момента версия 3 е версията, която се поддържа и съответно разработва основно. Намираме се 3.9, 3.10. Това са последните версии, които в момента се разработват в Python. Като версия 2 живя доста дълъг живот и основното нещо за версия 2 е, че стигна така нареченият end of life или край на 1 януари 2020 година, което най-общо казано означава, че Python 2 повече не се поддържа официално и е имало достатъчно време, ако сте имали софтуер на Python 2, да го мигрирате съответно на Python 3 или казано по друг начин, всеки нов Python проект започва с последната версия на Python 3 или ако ви трябва нещо много строго, което е го имало съответно в Python 2 и в Python 3 не работи по същия начин, имат други езици и други инструменти, с които може да се справите. Или казано по друг начин, Python 2 вече не е фактор. Ползваме си Python 3 и нас само Python 3 ни интересува. Така. И другото, което е, различните Linux дистрибуции идват с различна версия на Python. Почти всяка една от популярните Linux дистрибуции идва с инсталирана версия на Python. Защо? Ами защото има инструменти, имплементирани в самата операционна система, които използват Python като език. И затова те трябва да дойдат с някакъв инсталиран съответно Python. И ако говорим за 20.04 Ubuntu, което ние препоръчваме за този курс, това съм го изкарал от виртуалната машина. Според документацията, версията по подразбиране в 20.04 е 3.8.2. При мен беше 3.8.5, което няма особено значение. И като попитам which Python 3, т.е. Python 3 е executable, с който изпълняваме съответните програми, то ми казва user bin Python 3. И общо взето на аз на това му викам глобален Python, защото този глобален Python живее в user bin и се използва много сериозно от операционната система. Както казах, Python по подразбиране се използва страшно много инструменти в операционната система и ако ние тръгнем да се занимаваме с дефолтния Python и тръгнем да му сменяме версиите, тръгнем да му сменяме пакетите, които са инсталирани, ще си говорим за pip и виртуални среди в следващите видеа, то ние може да си прецакаме и операционната система. Неведнъж съм го правил в годините и съм си научил урока доста добре. И този урок е, и нещо всъщност, което аз искам да изкомуникирам към вас за това видео е, не използвайте дефолтния Python за работа, ами всичко, което правите като Python проекти, трябва да използва някаква non-default версия на Python, т.е. неглобален Python. И за щастие, има инструмент, който се нарича PyEnv, който е изключително мощен и едновременно с това е изключително семпо, който ни позволява да си инсталираме локално и да използваме локално различни версии, т.е. каквито ние искаме версии на Python, без да се занимаваме грам с дефолтната версия на Python в операционната система. Т.е. ние сега ще се запознаем с този инструментариум, който ще ни позволи най-спокойно да кажем, абе, ние ще работим с 3.9.5, защото това е последната версия, която гледах. И изобщо няма да докосваме Python на операционната система.
Това съм го взел директно от тяхното readme, PyAnova lets you easily switch between multiple versions of Python. It's simple, unobtrusive and follows the Unix tradition of single-purpose tools that do one thing well. И наистина е така. Лекичко е, прави едно нещо и го прави много добре. И единствената драма с PyAnova е да го инсталират. И затова аз съм тук сега с вас, за да го, съответно, да го покажем как ще се инсталира. Най-общо казано, какво прави PyAnova? Ами ние си казахме, говорихме за Path Environment Variable, който всъщност представлява списък от директории, които операционната система обхожда по ред. Когато искате да изпълните някакъв executable или някаква програма, операционната система ще почне да ходи по ред на тези директории и първата директория, в която срещне този executable, ще го изпълни. Това, което прави PyAnova, е, че ще го сложиме най-в началото. Ето вижте къде е user bin. Ние ще сложим PyAnova-то най-в началото. И в PyAnova-то директорията, която сложим, ще има Python-ски executable, така че когато кажем Python, винаги ще удряме PyAnova, защото ще е в началото на path. И този Python, който PyAnova ще ни даде, след това ще прецени според настройките, които сме направили, коя всъщност версия на Python да използваме. И това ще ни бъде версията на Python. И другото нещо, което ще комбинираме, са виртуалните среди в следващите видеа и с това така ще си вържеме средата за разработка с Python, че няма да имаме никакви проблеми. Така че това прави PyAnova. Препоръчвам ви да им прочетете ритмито, доста добре са го описали, за да придобиете представа. Така, аз съм до тук като цяло, т.е. ако отворите тези двете неща и ги прочетете и следвате стъпките, ще се оправите. Но тъй като най-вероятно ще ударите един и два проблема, които аз ги проиграх с прясно Ubuntu в виртуална машина, продължаваме да обясняваме за какво става на въпрос, но това са ви основните източници, ако мен ме няма. Но тъй като мен в момента ме има тук, дайте да видим за какво става на въпрос. Сега, инсталацията на PyAnova на мен малко ми напомня на едно време Mortal Kombat, където се изкачваш по една стълбичка и се, нали, водиш най-различни битки. Тоест, за да подкараме успешно PyAnova, ще трябва да спечелим няколко последователни битки и това е просто важно да го знаем, за да се подготвим за това. Първа битка. Имате прясно 20.04, това което ще направим е, че ще инсталираме curl и ще инсталираме git. Curl е HTTP клиент, който може да използвате през терминала. Git, това е целият инструментариум, за да имате съответно git. Защо? Ами защото когато изпълнението този ред curl https pyanova.run, това ще изтегли някакъв bash файл и аз директно ще го пайпна към bash. И пайпвайки го към bash, ще изпълня командите една по една. И една от командите всъщност е клониране на тяхното git репозитори в наша папка на компютъра и затова съответно ни трябва git. И тук използвам apt, което е package manager на Ubuntu, с което всъщност инсталирам програми, които не са инсталирани по подразбиране. Най-вероятно вече сте го използвали, ако не сте го използвали, те първо ще почнем да го ползваме. Изпълнявайки тези три неща, аз ще имам инсталиран, но не конфигуриран PyAnova. Така че следващата стъпка е да го конфигурирам. Сега, искам всеки един терминал, който отворя, да си зареди PyAnova-то, да си направи PyAnova-то каквото трябва, така че да не се налага всеки път, когато отварям терминал, да си конфигурирам Python-а. Искам да го конфигурирам веднъж и повече да не се занимавам. И тук идва bashrc и .profile, за които говорихме предния път. Предния път говорихме само с .bashrc, в Linux, в Ubuntu има едно .profile, което всъщност е файлът, който зарежда bashrc-то. И това, което казват в стъпките за инсталация на PyAnova е следното. Отворете с gedit, което е прост текстов редактор, home директорията .profile и първите два реда трябва да сложите. Вие ще ги копипейснете от readme-то, където съответно се следват стъпките. Първите два реда трябва да дефинираме две нови NAV променливи. PyAnova root и да предефинираме path. Важното нещо за предефинирането на path, вижте какво казваме. Задължително двойни кавички, защото ако в двойни кавички в bash вътре има доларче нещо, това доларче нещо ще бъде интерполирано, т.е. аз тук ще интерполирам
конкретната стойност на променливата на средата PAF вътре, съответно в тези кавички. Обаче, предефинирайки, интерполирайки тук PAF, аз предефинирам цялата стойност на PAF, като основната идея е да сложа каквото съм дефинирал отгоре, отново ще интерполирам стойността на променливата Pionova root slash bin. И по този начин ще сложа на първо място в PAF bin директорията на Pionova. А точка .pynv ще се създаде благодарение на факта, че аз съм изпълнил ето тези три реда или по-специфично последният ред, който инсталира .pynv. Нали, казвам, тук е инсталиран, но не конфигуриран и сега почваме да го конфигурираме. Отваряме .dot profile, първите два реда ги слагаме, след това ще има някакво съдържание, което не трябва да го барате и накрая пействате последният ред, който го имам в readme-то. Описан съответно в PNV репозиторито. Слагате го това нещо, Save, Exit. Отваряте терминал и пействате следващият ред, който трябва да пейснете, за да си подкарате съответното PNV на старта на всяка терминална сесия. Тоест, първо редактираме .dot profile, който .dot profile се грижи да зареди .dot bashrc и след това редактираме bashrc, като тук просто използваме пренасочване на stdout без да презаписваме целият файл, ами просто апендваме като последен ред. Ето това нещото, което съответно не идва от pynv. И с това вече имаме инсталиран и конфигуриран PyNV. Отново, това ще го имам в нашото readme, ще съм линкнал към стъпките за инсталация. Тук не е нужно да разбираме баш какво се случва в инсталацията. Важно е да знаем, че тези стъпки трябва да се направят, за да тръгне съответната програма. И за всеки случай, просто си рестартирате цялата операционна система. За всеки случай. И след като сте си рестартирали цялата операционна система, отворете нов терминал и като кажете printnv path, на първо място трябва да бъде pynv shims. Ето това нещо, трябва да е на първо място в path. Ако кажете pynv, трябва вече да съществува команда pynv, която като ви кажете pynv versions, ще ви каже, че в момента имате само една единствена версия, която е системната версия, която е версията по подразбиране извъщо с Ubuntu. И тъй като съм използвал PyNV инсталатора, имам една допълнителна програмка, която се нарича PyNV Doctor, която ви препоръчвам да я пуснете. И PyNV Doctor ще ви каже, ако тръгнеш да инсталираш Python, нямаш всичките нужни инструменти в операционната система, за да компилираш Python. Защото PyNV инсталацията на версия на Python, всъщност това, което прави, е, че тегли версията на Python и я компилира. За да се компилира Python написан на C, трябва да ви доста инструменти свързани с C компилатора, за да тръгнат нещата. Тоест, PyNV Doctor ви казва, абе ти сега ако пуснеш инсталация на Python, няма да стане. Така че, продължаваме към следващата бит, както си спомняте от Mortal Kombat, стълбицата за качване. Това нещо не е нужно да го преписвате от екрана, символ по символ. Това нещо съм го взел отново от на PyNV Wiki-то Suggested Build Environment. И ще съм ви го написал в readme-то за това видео, така че да може лесно да го копи-пейснете. Първо си правите апдейт на каквото нямате апдейт с fix missing, за да си обновите целият наличен софтуер на вашето Ubuntu. След това пействате този apt install -y означава, че автоматично ще се съгласи на всичко, за което го пита yes и no, ще му даде yes. И ще инсталира една турба с инструменти, които са нужни на компилатора, за да може да компилира Python успешно. Това е всичко. Иначе ще правите pynv install, ще чакате 10 минути, с 10 минути ще ви каже, ами не успях, липсва ми x, y, z и това може много да ви изнерви. Така че ви препоръчвам това да го направите преди да стигнете до съответните pynv инсталации. И когато сте готови с това, финалната права. PyNV install и версията, която искате да инсталирате. Ето това е силата. Аз тук мога да напиша всяка една валидна Python-ска версия и да си я инсталирам и след това да я използвам. И няма никакъв проблем да имам 20 версии на Python инсталирани, защото винаги ще казвам на PyNV използвай точно тази конкретно специфична версия.
Пая на Вен 103.95. Ако сте спазили всички стъпки, ще изчакате 10-15 минути и ще имате успешна инсталация на Python. След което казвате Пая на Вен Global 3.9.5, версията, която сте инсталирали преди малко. И това ще запише в един файл в инсталацията на Пая на Вен, че всеки път, когато пуснете нов shell, този нов shell ще бъде с Python версия 3.9.5, която е инсталирана от Pyanova и няма да има абсолютно нищо общо с версията на операционната система. И като кажа Python-version, това, което ще видите е, че имам Python 3.9.5, which Python вече не е в user bin, ами е в home, потребителят ми Pyanova, shims, съответно Python. Тоест, аз постигнах нещото, което искам да имам и вече имам инструмент, с който мога да си управлявам версиите на Python, без да се занимавам с версията по подразбиране на дистрибуцията, с която в момента оперирам. Ако ls на .pyanova/versions, тук ще има една папка, която се казва 3.9.5 и абсолютно всичко нужно, което му е трябвало на Pyanova да инсталира за 3.9.5, ще се намира в тази папка. И хубавото е, че всичко е там. Тоест, ако искате да изтриете и да преинсталирате дадена версия на Python чрез Pyanova, просто изтривате тази папка 3.9.5, това е всичко. Pyanova install 3.8.2, тук ще се появи папка 3.8.2. А това, което аз казах ето тук, Pyanova Global 3.9.5, ще създаде един файл, който се намира в home directory.pyanova/version. Ето това е 3.9.5, е съдържанието на този файл. И този файл се чете на старта на всяка нова терминална сесия и реално този файл ще ви даде Python по подразбиране и от Pyanova за всяка терминална сесия. И това е. Готови сме. Python вече се управлява от Pyanova вместо от операционната система. И това е първата стъпка. Все още имаме стълбицата от Mortal Kombat да катериме. Защото за сега управляваме само версията на Python, но все още имаме една версия, глобална версия, която съответно е инсталирана за всяка една терминална сесия. Следващите няколко видеа ще се запознаем за концепцията с виртуална среда, където ще хванем концепцията, че ние можем да инсталираме произволни Python-ски версии и ще кажем, че всеки проект ще съществува в своя собствена локална Python-ска версия, която няма нищо общо с останалите проекти, нищо общо с останалите глобални Python-ски версии и всички пакети, които инсталираме с pip, ще се инсталират само и единствено за този проект. Тоест, ще се преборим още малко и ще имаме много добра капсулация на нашите Python-ски проекти. Един Python проект ще има една виртуална среда. Тази виртуална среда ще дефинира версията на Python и ще дефинира всички пакети, които ние ще инсталираме и с които ние съответно ще работим. Така че това е за Pyanova. Инсталирайте го, прочетете внимателно, стъпка по стъпка, инсталирайте го, бъдете сигурни, че работи както трябва. Следващото видео е виртуални среди и в момента, в който сме готови с виртуалните среди, можем да се отприщим и вече наистина да влезем в света на Python.